Явок Дейвид Уилкерсън, 1 декември 1982 година. Място на пълно предаване. Явок. До сега това може би не е означавало нищо за вас, но след като чуете това послание, това трябва да се превърне в една от най-важните думи в духовния веречник. Явок е мястото, на което Яков се бори с Господ, там където той напълно се предаде на Бог, там където получи новия си характер и новото си име. Израел. Това беше мястото, на което той изхвърли последния си идол и спечели най-великата си победа. А като стана през нощта, премина брода на Яков. В някои български преводи на Библията, както и в английските преводи, написано Явок. Битие 32, 22. Явок означава място на преминаване. Също означава борба, да изпразниш и да излееш. Каква славна истина само е разкрита на това място, наречено Явок тази истина напълно касае и нас днес. Това е мястото, на което Божият народ откри тайната на силата над греха. Това изобразява криза на живот и смърт, такава, която води до пълно предаване. Не е възможно да има славна победа на тегото и на греха, без да отриш до евок. Трябва да дойде момент, в който да се оправим с Бог. Трябва да се изправим пред себе си и да се изчистим от всички лоши желания и егоистични амбиции. В миналото християните са били учени, че има две пресичения в християнски живот Червено море и Йордан. Преминаването на Червено море представлява излизането от света. Това означава ново начало. Символизира да се си спасиш. Много Божии хора излизат от Египет, но никога не влизат в обещаната земя. Те затъват в пустинята на неверието, страха и объркването. Излизат от света, но никога не влизат в Божията радост. Необходимо е още едно пресичане. Йордан. Йордан представлява посвещение да ходиш с Господ, водно кръщение, четене на Библията, свидетелстване, желание да растеш в Христос. Това е преминаване в живот на хваление. За мнозина обещаната земя означава пълнота на Святия Дух, кръщение в и с Святия Дух. Това не е ли всичко? Обещаната земя, духовния хана за Божите деца, спасени, кръстени и изпълнени със Святия Дух. Децата на Израел влязоха в тяхната обещана земя. Те получиха наследството си. Но те не успяха да влязат в почивката, която Бог искаше те да имат. Тези богобоязливи Божи деца, водени от духа, все още имаха грех в сърцата си. Имаха сърца, които бяха прикрепени към тайна поход и идолопоклонство. Колко жалко, че това и днес е така. Множество изпълнени с духа и водени от духа вярващи никога не са познавали истинската Божия почивка. Техният мир е нарушен от нечистата им съвест. Бог каза на Израел, поради неверието си те не можаха да влязат. За Божиите люди остава една събутна почивка. Евреи 3.19.4.9 Възможно е да си спасен, пълен с духа, напълно посветен на Господното дело и все още да не си закачен за тайн грех. Възможно е да изгонваш демони в името на Христос, да изцеляваш болните, да правиш чудеса, да различаваш, да извършваш велики дела. Все в името на Исус Христос. И пак да си закачен за греха, извършител на беззакони. Само Бог знае колко християни са обременени от този грех или непреодолима поход. Мнозина никога не са изпитвали пълна победа и освобождение от греховете си. Много посветени християни и младежи губят битката срещу греховете, към които са пристрастени борят се с купнежда на наркотици, алкохол, секс. Те много обичат Господ, но съществува онова нещо в живота им. Мразят го, но продължават да го правят. Не искат да оставят Христос или пък да се върнат в света, но все още има един илу, който изглежда не желаят да предадат. И о Божиите мъже и жени, включително и служители на Евангелието, които се борят с години с греха. Те се гладни за Бог, нито за момент не си си помислили да се върнат към жалките светски стихии. Купнеят за Христовата пълнота, плачат за святост, те са наистина посветени деца на всемогъщия Бог. Но все още има едно нещо, този отдавнашен проблем, този малък идол, той им причинява сълзи и скръп. Разтърсвани са от вина и осъждение, чувстват се безпомощни, недостойни и объркани. Постят, молят се, обещават, но изведнъж биват поразени и водени като акт на заколение. В продължение на години се боря с теологията за пълната победа на греха. Имам предвид безгрешното съвършенство. Имам предвид свободата от робството на всеки дългогодишен грех. Молцина са изучавали повече от мен доктрината за освещението. Уча и чета за светостта от години. Работил съм с едни от най-лошите роби на греха по лицето на земята, така че се нуждаех от отговори. Имах нужда от ясно и просто послание как да затъжим победата над греха, над дрогата, алкохола, насилието, пушенето, комара, незаконния секс и някои други видове престрастеност. Разбирането ми беше непълно, докато духа не ми показа явок. Ами, какво да кажем за всички от тези християни, включително и служители, които имат тайни връзки? Ами за онези мъже и жени, които са се отчаяли в брака си и се надяват да намерят някой, който да им допада повече. Те често лъжат за това колко ужасни са нещата вкъщи, за да оправдаят тайната си любовна връзка с някой друг. Често, безнадежно се обвързват с някого. Сексуалната поход, прелюбодейството, помитат църквата днес като черна чума. Няма ли победа на тази неудържима поход? Трябва ли истинското Божие даде винаги да живее като роб на греха? Няма ли място на абсолютната победа? Нямам предвид свобода от изкушение, а свобода от това да се предадеш на похота. Има ли трето пресичане? Явок. Явок беше приток на Йордан. Беше самотно място. Трябва да се изправим сами пред нашия Явок. Можеш да пресечеш червено с огромно множество изкупени, които напускат Египет. Можеш да пресечеш Йордан заедно с победоносната Божия армия, но ще пресечеш Явок сам. Без съветници, без приятели, без помощници. Това е личната ти война. Между теб и Господ. А Яков остана сам и един човек се бореше с него до зазоряване. Битие 32.24 Явок е мястото, на което нашият Яков поема последната глътка въздух. Това е мястото, на което Бог се разправя не само с греха ни, но и с самия ни характер. Яков беше проблематичен, прибързан човек. Бог го беше притиснал до стената, така да си каже. След много години той вървеше, за да получи наследството си. Исав, братът от който той си избама измъкна първородството, беше тръгнал към него с арби от 400 мъже. Яков беше озрял след много години. Вече беше любящ баща, беше покорен на Бог, следваш повета му да се върне от дома. Обичаше истината, беше смирен, молещ се човек. Чуйте молитвата му. О Господи, не съм достойен за най малката да от всичките милости и всичката вярност, които си показал на слугата си. Бития е 32.10 но този смирен, покорен, молящ се, богобоязлив, обичаш истината Божия слуга, все още умилостивяваше. Това означава, че се предаваше на опасни сили, за да избегне проблем. Мир на всяка цена, включително и компромис. Вместо да вярва на Бог в кризата си, той си направи ангели. Опитваше се да измисли изход от проблема си. раздри добитъка си на 200 да, изпращайки ги пред себе си, за да смекчи сърцето на брат си. Щеше да бомбардира Исаф с вълни от кози, камили, бикови овце, магарата и овни. Защото си думаше, ще го умилостивя. Стих 20. Умилостивяване. Точно това правят множеството от християни. Те се предават на опасна сила, защото се страхуват, че са безпомощни. Можете да го чуете навсякъде. Просто не мога да устоя. Не искам да го правя. Мразя греха си, но въпреки всичките ми свръхусилия се предавам и падам. Ние умилостивяваме отново и отново. Грешим и изповядваме, плачем и изповядваме, опитваме се да измислим някакъв изход. О, ангелите, схемите, извиненията, оправданията, плановете, всичко е на празно. Изглеждаме безпомощни срещу непреодолимите нужди и желания. Покорен, молещ се, търсещ истината, смирен, любящ, мил, със страх от Бог. Но все още има една муха в мирото. Все още има едно тайно протакане дълбоко в сърцето. Все още съществува умилостивяване, правене на схеми. Един идол все още си стои, не съвсем предаден. Още не под пълното господство на Христос. Нека ви покажа какво трябва да се случи при Явок. При Явок религията отстъпва място на духовността. Човек може да е много религиозен и въобще да не е духовен. Яков имаше много религиозно преживяване в Ветил. На път за пада на Рам, за да намери жена сред собствения си род, той имаше невероятно религиозно преживяване. И сънува, и ето стълба, изправена на земята, чийто връх стигаше до небето, и Божите ангели се качваха и слизаха по нея. Битея 28.12. Бог му се яви и направи завет с него. Това беше обещание за материални благословения. Земята, на която лежиш, ще дам на тебе. Твоето потомство ще бъде благословено. Стихове 13-14 Яков извика Страхотно! Наистина Господ е на това място. Стих 16-17 Яков нарече мястото Ветил и продължи да прави сделка с Бог. Честа с благословението му прозвуча много добре. Тогава Яков се обрече и каза Ако бъде Бог с мене и ме опази от това пътуване, по което отивам и ми даде хляб да ям и дрехи да се облека, така, щото да се завърна с мир в бащиния си дом, тогава Господ ще бъде мой Бог. И от всичкото, що ми дадеш, ще дам десетък на тебе. Бития 28, 20, 22. Тази сделка да ви звучи познато. Благослови ме, Господи. Дай благословение на всичките ми пътища. Дай ми изобилна храна. Обличи ме добре. Грижи се за мене, тогава ще ти служа. Тогава ще платя десятъка си. Дай ми, за да мога да ти дам. Помислете за това. Бог е там. Небесата са отворени. Появяват се ангели. Бог говори. Какво свръхестествено религиозно преживяване. И всичко, което Яков може да види в това, е сделка за земя, храна, дрехи, просперитет и успех във всичките му пътища. Това определено беше религиозно преживяване. Ветил е популярната религия в наши дни. Както Яков, така и нашите алчни духове интерпретират Божиите обещания от материалистична гледна точка. Стигаме до там, че да оскверним скъпоценното изкупление на Господа Исус Христос. С високопарни духовни думи ние говорим за силата на пролятата Христова кръв. Но това, което оказваме, е жалка интерпретация на това, което жертвата му всъщност извърши. Всичко, което някои могат да видят, е какво могат да вземат от него. За тях изкуплението означава само здраве, богатство, просперитет и освобождение от проклятието на бедността. Те са слепи за истинското значение на Христовата победа на кръста. Властта над греха. Свободата да живееш, страдаш и служиш доброволно, за да прогресира царството му на земята. Да поднасяш трудности и да преживяваш загуба на неща, ако е необходимо, за да спечелиш нетленна корона. Какво да кажем за множествата, които се покланят във ветил? Ами всички тези проповедници и учители, които са заклещени във ветил, изискващи ветилските обещания. Аз казвам, че те са религиозни хора. Някои може би много религиозни. Както и Яков, така и те, може да са имали велики откровения, да са виждали ангели и вероятно чували Бог. Но във ветил път все още е в контрол. Това е религиозно място. Не е място за истинската духовност. Това е частично откровение. То следва всички благословения, пренебрегвайки дълбоката вътрешна борба. Това е все едно да си в присъствието на Бог, без да се разправиш с природата на Яков. Това се случва само при Явок. Явок е място на абсолютно предаване. Това е място на пълна победа на всеки грех. Докато не си отчаян, не си готов за Явок. Трябва да дойдеш до предела на силите си. Бремето ти от греха трябва да те заведе до криза на живот и смърт. Каква криза само преживя Яков? От една страна приближаваше и Саф. От другата страна беше застанал самия Бог и множество небесни свидетели. Той не можеше да отиде по-натам. Това беше абсолютния край. Без чудо, той беше мъртъв. Греховете му го бяха застигнали. В продължение на повече от 20 години, той успяваше да блофира. Беше оцелял чрез хитрините си, но вече нямаше на както в миналото. Яков беше заставен да покаже себе си пред величественото Божие присъствие и да види себе си. Какво представлява? Битката се разрази цяла нощ. Този път Яков беше сериозен. Искаше да бъде освободен. Искаше да погледне Бог и света в очите и да знае, че е честен и свят. Искаше да премахне укора си. Искаше освобождение. А той му каза, как ти е името? Отговори Яков. Бите 3227. Яков знаеше какво означава името му. Някой, който държи за петата. Някой, който лъже брат си и се опитва да се скрие от огнения поглед на Бог. Това, което Господ казваше на Яков, беше следното. Погледни се. Виж в какво се се превърнал. Този път без извинение. Веднъж в живота си се изправи пред реалността. Бъди честен до край или няма да има победа. От всичко това излезе, всички насъбрали се страхове и изповеди. О Господи, фалшив съм. Толкова съм религиозен отвън, че вътре съм една лъжа. Аз съм грабител. Твърде дълго се играе с огъня. Оправдавам действията си, оправдавам греховете си. Прости ми, Господи. Без да се изправиш пред финалната линия при победата над греха е немислима. Страхът от Божията справедливост и съд трябва окончателно да те сграбчи. Трябва да приемеш действителността, че не си специален, иммунизиран към разобличение и съд, трябва да се изправиш пред факта, че Бог в любовта си ще ти даде крайен срок Последен шанс да му се покориш напълно Не, че благодата му се е или че любовта и милостта му са ограничени Но идва момент, в който Бог повече не може да държи заплатата за греха ти Има закон, който казва Съчерната поход ражда смърт Грехът ти трябва да те намери Трябва да си изправиш пред реалността, че не можеш да живееш вължан без значение колко си благословен, колко си помазан, колко велики неща си направил в Неговото име. Бог няма да ти издаде неограничено разрешително, за да продължиш да грешиш. Трябва да се покориш или да бъдеш изложен, за да започнеш да жениш онова, което си сял. Приеми истината. Изповядай го с всичките му мръсни детайли. О Господи, аз съм прелюбодеец. Не съм по-добър от проститутките и хомосексуалистите, които търсят клиенти по улиците. Аз съм най големият лъжец в църквата ти. Лъжа семейството си, не съм онова, което хората смятат, че съм. Знам, че ще се изложа, знам, че трябва да платя цената за онова, което правя, така че вземи го, Господи. Вземи го сега. Нито ден повече под това бреме. Освободи ме. Уморен съм да приигравам. Приявок, Христос ни освобождава от дълготрайните ни грехове, като променя самият ни характер. А той рече, няма да се именуваш вече Яков, а Израил, защото си бил в борба с Бога и с човеци и си надвил. 32.38 38 Взимаща над е сила чрез нов характер. Взимаща над мощия означава да победиш, да превъзхождаш. Яков знаеше, че да се покори беше в неговата власт, защото Господ прие ангажимента му да се предаде. Нашият Господ не е заинтересован само от това да спечелим победата над някои от греховете. Той иска да ни направи нови хора с чисти сърца и чисти ръце. Имаме нужда от промяна в характера. Отне само една отчаяваща нощ, очи в очи с истината. Една нощ в борба с старата природа. Яков преживя дълбока промяна в тялото и душата си. Той се беше изправил пред Бог и беше победил. Бог видя отчаянието му, чу жалкият му апел и го докосна. Господ го отслаби с цел. Той извади бедрото му от ставата. Едно от най-големите чудеса, които Бог може да извърши за нас, е да усъкати всичките ни човешки усилия и да ни направи напълно зависими от Него. Ще куцаш, удалечавайки се от Евок, смерен и секат, и ще крещиш, О Господи, аз се предадох напълно. Оставих всичките си грехове. И дулът ми беше размазан. Но не мога да продължавам да побеждавам без свръхестествена помощ. Ти ме доведе до това място на абсолютно покорство. Сега подкрепи ме свръхестествено в предаването ми. Накарай да искам да върша съвършената ти воля. Явок е мястото на отвореното небе. Бог се открива само на онези, които се отърват от лукавството си. Лукавството е измама, нечестие, тайн грех. Чуйте славното обещание, което Исус даде на Натанил, един от 12-те. Исус видяната на Илата дохожда към него и каза за него Ето истински израелтянин, у когото няма лукавщина Понеже ти рекох, видяхте по смоковницата, вярваш ли, повече от това ще видиш И рече му, истина, истина ви казвам От сега ще видите небето отворено и божите ангели да възлизат и слизат на човешкия син Йоан 1, 47, 51 Само на него беше дадено това славно обещание Натанило, няма измама и нечестие в теб. Ти си отворена книга. Няма скрити дела на греха. Няма пречки в живота ти. Ще ти се даде отворено небе. Ще видиш нещата, които млади не виждат. Цялото откровение е твое, защото в теб няма лукавщина. Нашият Господ силно купне да отвори сърцето си пред нас и да ни води в цялата истина. Но нашето лукавство му пречи. Затова е толкова нужен Евок мястото на което да оставим последните останки, лукавство, измама и безчестие. Така че небесата да бъдат отворени за нас. Истина е. Греховете ни крият лицето му от нас. Яков преименува явок на Фануил. Фануил означава Божието лице. Видях Бога лице в лице и животът ми биде опазен. Битие 32.30 Яков беше духовен човек. Нямаше вече разговори за материални благословения, земи, храна, дрехи и успех. Беше видял Бог и беше докоснат. Вече не става дума за добитък, а за Христос. Небесата отново отворени. Стълбата отново се появи. Ангели качващи се и слизащи. Но той вече разбираше най-дълбоки смисъл на това отворено небе. Това означаваше достъп до Отец. Означаваше да го познаваш. Да седиш в небесни места. Неизговорима радост. Блясъкът на присъствието му, звукът на гласа му, все духовни ценности. Яков беше пропилял повече от 20 години. Щеше да се наслаждава на години отворено небе. Би могъл да бъде приятел с брат си и с Ливан. Но небесата се бяха затворени за него поради лукавщината му. Аз знам, че също съм губил скъпоценни години с небесата. Моите вътрешни идоли, моята непредадена лукавщина, затвори небесата. Затвори откровението за християнската пълнота. Имах само частично видение. Но приявок, Господ, че плаче ми, и ме освободи. Посветих се да го следвам в пълно предаване. И тогава небесата отново се отвориха за мен. Все още съм изкушаван. Понякога падам. Но аз знам, че покорството отново ще отвори небесата за мен. Ако иска някой да върши Неговата воля, ще познае учението. Йоан 7:17. Отворено ли е небето за теб? Господ открива ли себе си в истина и святост? Ако не, може би си затворил небето, придържайки се за идол. Тайн грях би могъл да бъде причината за твоята духовна суша и слепота. И няма да има любов и единство в църквата, докато Божиите хора не заживеят чист, покорен живот. Да, ние сме обичани, но ние също ще бъдем съдени. Съдът започва с Божието добънчадие цялата църква на Исус Христос е водена към Явок. Никой от нас няма да избегне тази криза. Защото ако съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава вече жертва за греховете. Но едно страшно очакване на съд и е едно огнено негодование, което ще изпоеде противниците. Някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели. Тогава колко по-тежко наказание мислите ще заслужи оне, който е потъпкал Божия син и е счел за просто нещо пролятата през завета кръв, с която е осветен и оскърбил духа на благодата. Защото познаваме този, който е рекал, на мене принадлежи възмездието, аз ще сторя въздаяние и пак Господ ще седи людите си. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Еврей 10, 26, 31 преди да отидете пред съдилището на Христос, отидете до Евок. Съдете себе си при Евок и няма да бъдете съдени. Чуйте какво каза Божието Слово за покорството. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и правда на човеците, които препятстват на истината чрез неправда. Римляни 1.18 по тая причина, изрелетаните не могат да устоят пред неприятелите си, но обръщат гръб пред неприятелите си, защото станаха проклети. И аз не ще бъда вече с вас, ако не изтребите проклетия човек и сред вас. Исус на вие в 7.12 И тъй, възлюбени, като имаме тия обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна нечистота, като се усъвършенстваме в свято с страх от Бога. 2 Коринтяни 7.1 Приближавайте се при Бога и ще се приближава и Той до вас. Измивайте си ръцете, вие грешни, очиствайте сърцата си, вие колебливи. Яков 4.8 Вие знаете това, любезни мои братя. Обаче нека човек бъде бърз да слуша, бавен да говори и бавен да се гневи. Затова, като отхвърляте всяка нечистота и преливаща се злоба, приемайте скроцо с даденото слово, което може да спаси душите ви. Яков 1.19.21